Братко и сестро, ти, който слушаш тази молитва, моли се заедно с мен за освобождение. Господи всемогъщи, Царю на небето и на земята, идвам пред Теб, Боже, в името на Исус Христос и Те моля за пълно освобождение, Господи, за всеки един брат, за всяка една сестра, които слушат тази молитва в този момент. И ако в техния дом, Господи, има отправено зло, ако има думи на проклятия, магии или нечисти сили и се опитват да проникнат в живота им, Господи, аз ги отхвърлям в името на Исус Христос. Господи, разруши всяка една магия, всяко дело на тъмнината. Нека огънът на Святия Дух да изгаря всяко зло в живота им. Нека Твоята светлина прогони всяка тъмнина, Господи. Скъсвам всяка връзка с нечисти сили и заявяваме, Боже, че те принадлежат единствено на Теб. Аз Те моля, Господи, да покриеш всеки един брат, всяка една сестра, да ги покриеш със своята кръв, Исусе, да оградиш дома им с ангелска защита, Господи. Нека никакво зло да не се докосва до тях. Декларирам победа над всеки демон, защото Ти, Господи, си нашия щит и нашата скала. Вярваме, че всяка верига на мрака е счупена, всяко зло е обезсилено и Твоя мир ще царува в живота им, Господи. Благодарим Ти, Боже, че ги освобождаваш в името на Исус Христос. Защото, Господи, ние стоим пред Теб с натежала душа. Моля се, Господи, за всеки един човек, за всеки един брат, за всяка една сестра, които болката ги е притиснала, а сърцата им плачат, Господи, в тишината. Господи, само Ти знаеш сълзите, които никой не вижда. Само Ти чуваш стоновете, които никой не разбира, Господи. Аз Те моля Ти да ги прегърнеш с любовта си, да избършеш сълзите им, Боже, да дадеш на сърцата им покой, защото душите им са изтощени, Господи, но Ти си нашия подслон и когато нощта ги погълне, нека Твоята светлина ги води, Господи. Исусе, Ти понесе болката на света. Затова Те моля, Господи, в този момент Ти да поемеш тяхната тежест, Господи, да изцериш раните им, Боже, да върнеш надеждата, Господи, на всеки един човек. И когато силите ги напуснат, нека Твоята благодат да ги крепи. И ако те плачат, Господи, нека бъдат в Твоите ръце. И ако трябва да мълчат, нека бъдат в Твоя мир. И ако трябва да чакат, нека бъде с вяра, че Ти ще направиш всичко ново, Господи. Обичаме Те, Господи, и Те моля да останеш с нас. Всемогъщи Боже, Господи на силите, пристъпваме пред Теб в името на Исус Христос, покрити с Неговата кръв и облечени в Божието оръжие. Силата на Твоя Дух, Господи, е с нас. И днес издигам молитва на войнствено освобождение срещу всяко родово проклятие, магия и дело на тъмнината върху живота и семейството на всеки един човек, който слуша тази молитва в този момент. Всяко проклятие, преминало през поколенията, да бъде разрушено сега. Всяка магия, направена срещу всеки един брат, срещу всяка една сестра, срещу техния род, да бъде унищожена чрез Божия огън. Всяка демонична верига, държаща семейството им в болести, в бедност, разделение, страх, да бъде струшена чрез силата на Всемогъщия Бог. Господи,
Аз те моля ти да изпратиш твоите ангели да воюват за народа ти, Господи. И се моля да разрушат лагерите на врага, да разбият плановете на Сатана, да изобличат и унищожат всяка сатанинска стрела, насочена срещу всеки един човек, който слуша в този момент. Аз провъзгласявам, че те са освободени чрез кръвта на Исус и никакво оръжие, направено срещу тях, срещу тяхните семейства, няма да успее, защото те принадлежат на Исус Христос и всяка власт на тъмнината е победена. Святи Боже, аз те моля да ги изпълниш с Твоя дух, с Твоята светлина и с Твоята победа, Господи. Заставам пред Теб с вяра и упование в този момент, защото Ти си нашата крепост и защита. Ти си Богът, който разрушава делата на тъмнината и освобождава пленниците. В името на Исус Христос, чрез Неговата свята кръв, аз се моля в този момент и разчупвам всяка магия, всяко проклятие, всяка връзка на зло, която е пусната срещу всеки един човек, който слуша в този момент, семейството му, близките му. Нека всяко слово на зло, изговорено срещу този човек, да бъде обезсилено в името на Исус. Силата на кръста унищожава всяка тъмнина, Господи. Изпрати Твоите ангели да разрушат всички окови, Боже, да разбият всяко дело на врага и да изпълнят живота на всеки един брат, на всяка една сестра със светлина, мир и благословение. И ние заявяваме победа чрез Христос. Всеки дух на страх, на болест, на провал и нещастие да напуснат живота ти сега в този момент, в името на Исус Христос. Ти, човече, който слушаш тази молитва, нека благодат, благословение се излеят върху теб и твоето семейство в името на Исус. Господи Всемогъщи, Ти си Богът на светлината, истината и победата. Приближаваме се пред Теб с вяра и увереност, че Твоята сила е над всяка тъмнина. В мощното име на Исус Христос от Назарет разрушавам всяка магия, всяко зло заклинание, всяко дело на врага, което е насочено срещу теб и твоето семейство. Всяка връзка с сатанински сили се разчупва чрез силата на кръста. Господи, изпрати Твоите ангели да воюват, Господи, за всеки един брат, за всяка една сестра, които слушат в момента тази молитва, Господи. Нека Твоята божествена светлина изгаря всяко демонично влияние. Нека всяка магия бъде унищожена. Всеки демон на страх, болест, бедност и страдание напуска живота ти сега, човече ти, който слушаш тази молитва. Провъзгласяваме пълна свобода в името на Исус Христос. В името на Исус Христос запечатвам тази молитва с вяра и с власт в Твоя живот. Амин.